филм ние показваме всички необходими стъпки за създаване на имейл и как се изпраща имейл с Gmail. Защо трябва да имаш имейл? Днес фирмите и компаниите искат да комуникират с имейл. Това спестява време в чакането на отговор. Повечето работодатели искат имейл за връзка, когато търсиш работа. Всичко това може да бъде направено чрез мобилния ти телефон, но първо трябва да бъде настроен на имейл акаунт. Направи това, като влезеш в интернет и създадеш акаунт в Google. За да влезеш, натисни бутонът в горния десен ъгъл. Така, вече си в новото поле, кликни върху синия текст под полето. Там пише «Създай акаунт». Въведи първото си име в първото поле, а след следващото – второто ти име. Създай сега името, което ще използваш. Това е твоят имейл. Могат да бъдат букви, числа и точки. Тук се пише първото и второто име, но без разстояние, последвано от година 2016, например. Останалата част от адресът автоматично се добавя в полето с кльомба gmail.com. Тези символи ед, съществуващ във всички имейли, в следващото поле се създава парола. Използвай поне 12 символа. Трябва да е нещо лесно за запомняне, но само теб, не и за останалите около теб. Повтори паролата на следващото поле по абсолютно същият начин, както по-горе. Например, 1970 и кафе. От съображение за сигурност се показват само точки при въвеждането на паролата. Това е така, за да не могат останалите да я видят, докато я пишеш. Повтори паролата на следващото поле по абсолютно същият начин, както по-горе. Например, 1970 и кафе. Тук попълваш годината на раждане, месец и ден. Чрез кликване върху стрелката избираш полът си, какъвто и да е. В това поле попълни мобилният си номер, както и кодът на държавата. Не попълвай първите цифри, ако мобилният ти номер започва с 0. Много е важно да въведеш личният си номер. Така, ако забравиш паролата си, може да получиш нова, като изпратиш на Google SMS от мобилния си. Ако преди това не сте имали имейл адрес, то тогава няма нужда да се попълва това поле. Кликни на синият бутон долу в дъното отдясно на процедурата. Кликни върху синият бутон близо до информационното поле. Така вече има създаден имейл акаунт. По-горе ще видите адресът си. За да отворите вашият имейл, кликнете върху синият бутон.